Как харесва всъщност ми се. оценяваш участието си от това, което виждаш, че е показано? Не мога да оценя с повече от 5-6, защото все пак стигнах до 50-60% от играта. Нямах някакви слаби представяния. Накрая направих някои грешки, които ми костваха да си тръгна. Миряна, по-добра ли е от теб на пъзелите? Миряна дали е по-добра? Не знам. Наистина, естествено, че аз си мисля, че съм по-добър. Специално в логически задачи. Споменавайки Поли, имаш ли ти искрена симпатия към нея? Не бих казал, че има някаква специална, просто чисто първично, естествено, влиза хубаво момиче, нормално да се огледаме. Ако трябва да съм честен, ми е много трудно да стана инфлуенсър, просто това изисква доста усилия. Образът ми е съвсем така положителен, което е хубаво нещо. Здравейте, приятели! Аз съм Мари Никол. Добре дошли в поредния епизод на The Voice Cast. Днес ще ви срещнем с една от емблемите на Игри на волята през този сезон, смея да кажа. Поне лично на мен ми беше един от фаворитите. Става въпрос за пазалиста на сезона или пък не чак до там. Ще видим сега в хода на нашия разговор. На гости ми е Никола Каролис. Здравей, добре дошъл. Как си? Здрасти, благодаря за тези така добри думи, емблема на сезона. Приятно да се чуе. Добре съм, по-добре съм. Всеки ден съм по-добре, така че се радвам, че ме поканихте, за да мога да надградя на това, което съм казал до сега. Искам сега да ми разкажеш малко, докато все още емоцията те държи от отпадането насам. Първо да ми кажеш приспособяването, което се случва. Ти самия казваш, че още си в процес на такова. Така рязката смяна от затвореното пространство с едни хора до back to reality, както да, се казва. Да, back to reality момента го имаше определено. Сега аз не изкарах цялото време, 40 дена или колко беше примерно, но толкова дълго време в така изолирана среда, забравяш всичко останало. Забравяш, нали, работа, ангажименти, като цяло света какво се случва. Той, мен докато ме нямаше, се случиха доста скандални неща, впоследствие разбрах. Но лека по лека се адаптирам сега. Не ми е приятно да седа, да работя по цял ден, да върша някакви задачи, да се занимавам с готвене, такива неща, мисля всичко от ежедневието. Ами да, значи в момента готвя по-малко, отколкото по принцип, признавам си, защото ме мързи доста. Но имам така сериозно педигри в готвенето, доста. Особено като бях в чужбина, понеже там си по-скъпо да ядеш навън. И ми се налагаше и доста си готвих. Ми опрепвах си за цялата седмица. Това даже май го споделих на Ваня. Не знам на кой. да не бъда прекалено да се повтарям, но да, готвя си. Приятно ми е да готвя. Когато имам време. А какво беше първото нещо, което направи след напускането ти? Нямам някаква така забавна история, понеже като напуснах изобщо ми беше забавно. Да, пролича си. Всъщност звъннах там на близки да ме вземат от Туран Куак, от мястото, от хотела, където беше. И към София се прибрах, за да се видим с родни все пак така. Нахрани ли се? Беше ли натрупал много глад? Ами аз изгледах от резиденция, така че бях окей. В смисъл, не бях нещо да ми, толкова до храна да ми е. Глад натрупах 2 седмици преди това, ми дойдоха по-така, но имах по-скоро желание да хапна някакви домашно приготвени неща, не, защото ти знаеш в резиденцията храната не е лоша, но като нямаш време постоянно да си готвиш, се е нещо набързо, разни там сандвичи и повече, каквото може така по-бързо и липсва едно така по-приятно домашно, който майка ти, баба ти или някой такова ще може да ти изготви. И да, това беше едно от първите неща, като се прибрахме да се видя с нашите и да хапна нещо, някаква манджа. Преди да продължим по темата с Игри на волята, искам да те върна малко назад към детството ти и да ми разкажеш малко повече за себе си, малко повече за човека Каролис, за детето, за ученика. Да, ами ученика, това все още са ми едни от най-хубавите години. Надявам се, че не съм пикнал in high school, както казват, нали, както е известно. Беше ми първо учих в 105-то училище в Дианабад, кварталното училище всъщност.
имам страшно добри спомени. Всъщност хората, с които до ден днешен най-много излизам и компанията ми, и социалния ми кръг, основно е от квартала и от това училище. Страшно яки спомени имам от там. Междувременно и тренирах. Като цяло, постоянно бях зает като дете. Това беше нещо много положително за напред, защото сега съм свикнал да съм зает и не ми е проблем. Mm-hmm. Постоянно или бях на училище, на тренировка или навън. Някъде да пак нещо да ритаме, да играем по квартала. Така че този период ми е може би най-така. То всеки сигурно детството му е най-приятният период. Да. Но аз би трябвало. Нямам никакви оплаквания. Наистина от това и после от гимназията, вече в СМГ, никакви оплаквания. Имах си много приятели, все още си поддържам контакт с тях. Сега за самото училище учеше се, не е било нещо специално толкова, добре, колко всички. Гимназия, извинявай, че те прекъсвам, така доста сериозно. Всички знаем, че математическите гимназии са с най-високо реноме, да. Така водят се елитни училища. Откъде е тази страст към математиката? Всъщност, кога се зароди? Може би още съвсем в началото. Първи, втори клас, аз имам, вече ходих на състезания. Предполагам, че не съм го решил само синдикално, най-вероятно и нашите са... Имаме наклон в тази посока. Да, и упражнени се. Но винаги си ми беше интересно, защото и като си първи, втори клас, състезание, нещо готино е, отиваш така, разнообразяваш, имаш някакво време, държиш някакви задачи, няма абсолютно никакво напрежение, дали ще успееш или не. То, все едно, така нещо, просто уикенда да се занимаваш. И ми беше забавно, печелих, в смисъл справях се доста добре и лека по лека нашите така, защото аз не знаех кое е училище, какво е математическа гимназия, какво е това. И се насочихме към това, нещо специално към СМГ и седми клас. Всъщност е четвърти клас кандидатствах, но прецених да си остана в квартала, което сега го виждам, добро решение. Да. Добро решение беше. А спорта кога навлезе в живота ти? Всъщност от тебе ли дойде това? Ти си предпочитал да се движиш повече, да спортуваш или може би от, както казваш, в квартала сте се събирали да ритате едно друго? Аз абсолютно винаги съм си спортувал и баскетбол и футбол от съвсем, съвсем малък. Нали, първо с баща ми, после вече и в квартала и някъде може би... Всъщност аз първо почнах да тренирам баскетбол може би в кажем първи или втори клас, но залата, там имаше някакви проблеми, пак беше много прашна и нещо кашлях и някакви такива работи. И затова нашите решиха ме запишат на плуване първо, защото басейна е по-така среда, която няма как да ти създаде такива проблеми. И лека по лека, всъщност пак посредством ремонт на басейна, се озовахме в друг басейн, където тренирахме заедно с ватерполистите. Той е моят треньор. Всъщност, освен водна топка, така беше тренирал по плуване. И като се озовахме заедно, мен просто ми стана интересно, той ми предложи. И така си започнах да тренирам водна топка. И всички други спортове едновременно съм ги практикувал. Просто много заед. Абсолютно всяка една минута от детството ми беше заедта с нещо. Добре ден, от... професията, в която се развиваш от IT сектора, как реши да скочиш на участие в реалити предаване и защо точно в Игри на волята? Да, ами като цяло, като завърших, всъщност дори не като завърших училище, докато бях в университета, вече почнах и да работя, още втори курс мисля, че и малко така се почувствах, все едно вече съм навлезнал в този, това сивото ежедневие, 9 до 5, всеки ден, скучно и даже съвсем случайно, аз изобщо не гледах. По принцип телевизия много не гледам и не гледах преди игрите, но четвърти сезон започнах да гледам, понеже и един мой приятел, всъщност там е от випуска на Валери, ние живеехме заедно в Амстердам и покрай това, дай да видим това шоу, какво е. И взече много ми хареса. И аз го видях като някаква така опция да ескейпна, да избягам от реалността малко. И да направя нещо интересно, което определено не е 9 до 5, определено не е суха такава офисна работа. Не, че нали, моите
пак не я определям чак като такава. И просто исках още 5 сезон да участвам, но нямаше как, защото трябваше там покрай университета да си завърша тезата, там дисертация и такива неща. И затова чак в 6-ти се записах. От първия път? Да. Всъщност. От първия път ме взеха. Браво. Късмет или пък си ги впечатлил много? Ми не знам, аз още като гледах първия епизод на 4-ти сезон, си знаех, че ще участвам. В смисъл, нямах някакви такива, са дали ще ме вземат, дали... Защото видях, че по-малко хора кандидатстват такъв по-различен профил. Са в 5-ти сезон и в 6-ти вече това се променя, но до 4-ти сезон си бяха почти само хора, които от живота им, нали, се по някакъв начин пряко свързан с спорта. Или по-малко, бе, не знам. Стори, мисля, че съм на такъв различен образ и затова си знаех, че ще ме вземат. И то така се и получи. А добре, тази заявка с пъзелите от теб ли дойде? Всъщност ти ли се заяви като пъзелист? Ти ли искаше да влезеш с този образ? Ами аз това го казах и на арената, дори на всяка, че мене не ме интересуваше особено много какъв ще ми е образ, дали ще е пазелиста, дали ще е какъвто идея. Аз исках просто да съм, нали, най-добрия възможно. Пазелиста се получи по естествен път, защото все пак няма толкова много хора в шоуто, които, примерно, се занимавали с тазата математика, с това с онова. И оттам то натурално си дойде да... А пък и ги казах тия неща, защото нормално е много да гледаш по телевизията, друго си наживо. Пък и аз имам самочувствие за себе си, естествено, и си викам са. Да го направим по-интересно все пак, малко така. Най-добрия той не става, он не става. Впоследствие са. Може би някой за мен ще го каже следващите години, но колко така се получи. Няма как да не те попитам и дали си обърнал всъщност внимание преди влизането ти на физическата подготовка, защото видяхме от тебе, че в игрите си много силен, освен на пъзелите, чисто физическата част на трасе беше сред фаворитите. Да, аз съм си обръщал внимание цял живот на тия неща, не толкова. Естествено, се подготвях специфично за игрите преди тях. Не успях да се подготвя по възможно най-добрия начин заради две контузии, които имах, но заобикаляйки тях и така доколкото мога, се подготвях специфично, да, за да съм готов за тия трасета. И все още се подготвям дори. Дали ще е за игрите, за какво ще видим, но ще се подготвям. То просто са ми по-приятни този тип тренировки, така иначе кондиционални, кръгови, такъв тип, които допринасят за представяне в подобен тип състезание. Сега продължаваш ли да следиш след отпадането ти? Интересно ли ти е? Ами, следа какво се случва. Гледам повече битките, защото социално аз горе-долу знам, нали, как се развиват нещата, най-малкото, защото излизам с тия хора и виждам кой кого, какви са коментарите към другите и такива, и мога да си представя как се развили нещата. Но пък съм интересен да гледам битките, защото все пак има много нови неща тази година, които са интересни за гледане, независимо от това дали си бил вътре или не. Пък и сега като не знам изхода на битката, ми е по-интересно да... Въпреки че не, поназнайвам ги, но все пак има някакъв елемент на изненада. А върна ли си да видиш как са те показали теб, твоето участие, как изглежда вече на големия екран? Да, гледах си всичко мое. Харесва ми да си интересно. Как всъщност оценяваш участието си от това, което виждаш, че е показано? Чисто като представяне, не мога да го оценя с повече от 5-6, защото все пак това от 10. Това по 10-балната ли? Да, защото все пак стигнах до 50-60% от играта, примерно. Сега не знам дали точно колко. Мисля, че... Тоест нямах някакви слаби представяния толкова. Да, напъзвам някакъв път, но добре стоях, добре се движех, просто накрая направих някои грешки, които ми костваха да си тръгна. Сега ясно е, че някои хора, примерно, имаха късмет да продължат напред, други пък имаха още по-малко късмет от мен и се тръгнаха дори на първия ден. Така че това не мога да го отчита на нещо друго, просто на представянето в този случай.
А твоите близки, родители, хората около теб, какви са им мненията? Мисля, всички са... То, ясно е, че никой няма да ми каже... Това много слабо, как мога да стръгнеш толкова рано. Имаше някои човека, които бяха по-искрени, така ми казаха, не го очаквах това, наистина ти казвам, не знам какво си направил, ама не го очаквах. Повечето, естествено, бяха супер така supportive, супер... То, и аз като ме видят колко бях тъжен, нормално и да са такива, но сега като мина и по телевизията, всички го оценяват. Реално аз изгледах и по много чист начин, тоест образът ми е съвсем така положителен, което е хубаво нещо. Естествено има хора, които винаги ще кажат нещо, но каквото така добре се представих, имах индивидуални битки, в които се представях добре, в груповите се представях добре. Много за краткото ми, не толкова кратко, но за периода, който имам вътре от така 6 седмици и малко с тези първите дни, имам сигурно най-много инфарктни моменти от всички. Mm-hmm. За сега. Естествено, в последствие ще ме изпреварят повечето хора, които са останали, но да, мисля, че генерално беше много добро, но края беше доста зле и повлия на всичко. Ти имаше няколко момента, в които точно на косъм ти се използваха така финалите на битките с пъзелите и малко се усещаше едно такова напрежение вътре в племето, а пък и някак си самите водещи поставяха под съмнение уменията ти с пъзелите, сравняваха те с останалите, с Миряна, например. Защо? На какво се дължи това? И всъщност Миряна по-добра ли е от теб на пъзелите? Определено имаше от Димо и Ралица доста така, коментари. Аз дори не бих казал от племето. Племето ме виждаха всеки ден и знаеха като цяло. Тоест, само от разговорите между нас, горе-долу знаеха, че няма по-добра опция от мен да отида на пъзлите. Смисъл, каквото и да е. Може да съм сгрешил веднъж два пъти, но в крайна сметка аз съм най-добрия шанс да се спечели. Димо и Ралица обаче... Може би с цел да ме провокират, най-вероятно. Си правиха доста коментари. Не бих казал, че моя конфиденс в тази сфера беше достатъчно непоклатим, въпреки че естествено други хора се бяха подготвили по-добре от мен на пъзлите, специално на тези групови за отборните игри, защото аз признавам, че на тях много внимание не бях обръщал. Мене индивидуалните игри повече така ми бяха фокуса. Но въпреки това си знаех, че ако че като отида аз е най-добрия шанс да се спечели. Пък и аз исках да се тренирам в тия моменти за напред, което се казва, че няма нужда. Но да, вече Мириан дали е по-добра. Не знам. Наистина, естествено, че аз си мисля, че съм по-добър. Специално в логически задачи. Така да ги обличем по един общ знаменател. Вече в пъзлите, в игри, на волята, специфично, кой е по-добър, не сме стигнали нито един път заедно на пъзъл, че да знаем. Там се изискват много, много други фактори, затова не мога да кажа аз съм по-добър от нея там. Може и тя да е по-добър от мен. Но предполагам, че ако се даде ново нещо логическо, най-вероятно аз съм по-добър. Са, може и да ме опровергае, може би някой. Също сето са в неделя има един... Едно събитие, което организира Димитър с логически задачи и трасе, ще отидем там, може там да се разбере. Интересно. Казвам го просто, защото е много хубава каузата за благотворителност. Го правят активни днес с Олимпиадата. Споменавам така. Да. Супер. Дано да има повече. Включили се. Mm-hmm. Така сега, като гледаш отстрани, ако имаше възможност ти сам да избираш племето, в което да бъдеш, стартирайки в състезанието, кое би избрал? Пак бих си избрал нашите хора. Те бяха много готини всичките. Не се получиха нещата за мен по начин, по който исках, но той имаше супер много неочаквани форс-мажорни събития, които доведоха до това. Реално в началото си бяхме супер готини, сплотени. Хората ми бяха много приятни. Не че съм имал толкова много контакт с другите, достатъчно, че да ги сравна, но сега виждайки ги, наистина тези, с които
зелените, силните си бяхме най-якото племе, така като хора. Вече всички тия ротации и неща, които се случиха, доведоха до това, така, до да краха. Има за какво да съжалявам. Да. На зелените, така да се каже. Още с формирането всъщност на племената. На мен вашето племе така ми направи огромно впечатление и си казах, бре, много добре така са ви подбрали. Има точно различни образи, хора, които да покрият различни места. И племето на силните тръгна с много силна заявка. После като ви сложиха това име, наистина в началото бяхте мелачки по арената. Но в един момент с формирането на коалициите, вече с напредването на играта, защо допуснахте женската коалиция да така натежи във вашето племе и защо ти не се възползва от момента, в който така Виктория въртеше опашка тук и там и как не успяхте да я хванете? Ами, защо изпуснахме? Каквото можахме, направихме наистина, защото в началото ето Ангел си тръгна. Той при него тръгване трябваше нещо да се случи, защото точно, това беше шанса. Въпреки че аз не бих казал, че съм играл, че нашата коалиция са играли с него. Но въпреки това, очевидно вече 4 жени имаше, 3 мъже. Това, което направихме ние, аз по-специално, както бях близък с Миряна, я дръпнах към нас. Да. До тук всичко беше окей. Обаче след това идва момента, в който идва Поли и я сменя. Това много трудно може да се повлияе на такова нещо. И вече, като станаха пак 4 на 3, може би една грешка, която виждам, така чисто стратегически вече, когато пратихме Силвия на номинация срещу Калата, може би трябваше да пратим Поли или Вики. Тя Поли, не знам, може би имаше имунитет, но една от тях двете доста по-голяма вероятност имаше да си тръгне. Така е. Отколкото Силвия. Проблема беше, че аз лично, защото сега аз най-много си комуникирах с момичетата от нас, мъжете. Дори бих казал, че равно си комуникирах и с двата така лагера. И може би по симпатия и така направих това решение. Направихме да се прати Силвия, защото тя, въпреки че пак нищо лошо против нея, но тя най-много разбутваше нещата. Да, тя е и представена като трънчето във вашето племе. Да. На по-личностно ниво ли бяха тези, как да кажа, тази лека връжда помежду ви или чисто от гледна точка на играта? Лично от моя страна беше връжда, е малко силна дума, но това напрежение, което се получаваше, беше, защото аз много не разбирах силата, какво прави. Тя дали играе така пред телевизията, за да настрои или пред момичетата да ги настрои по такъв начин. Дали наистина е така малко по-лабилна психически, показваше някакви много странни емоции. Може би е смести от двете и аз не знаех много как да реагирам на това и някой път се изнервих. Затова ми се счеше тя по-скоро, ако някой си тръгва, да тя, не Вики, защото с Вики много се разбирахме на този момент. Сега вече гледайки предаването, явно е по-добре да играеш, по-добре за да стигнеш напред, за да осъществиш целите си, айде. Защото аз това, че не съм стигнал напред, не го отдавам на коалицията, го отдавам на това, че паднах по там 3 поредни битки. Нали, първата беше отборна, но все пак аз бях до края, втората там спава и такова. На това го дам. Малко повече ти се натрупа чисто психически по-скоро на теб някакси. Да, може би защото аз и това го казах, това си го мислех. 5 седмици подред аз бях доста незастрашен. В смисъл, докато първо, че аз най-ново се разбирах с всички, не получих нито един глас до този съвет. И както така всичко ми беше супер розово, изведнъж се знаеше, че ще отидем двамата с Радо. Автоматично се знаеше. Въпреки, че уж имаше някакъв шанс Вики да такова, то нямаше. То се видя още при Калата и силата там, като трябваше да се гласува. И като така 5 седмици си малко на почивка, въпреки, че имаше битки и всичко, нали? Но изведнъж вече, като знам, че идва момент, в който ще трябва да се
да се действа по-сериозно и да се играе за оставането в играта. То ми дойде малко такова, все едно бях, не бях загрял, бях изтинал по-скоро. Да. В началото си влезнах много така. Но вече към края, т.е. към края за мен, три поредни момента имах, в които мога да се спася. Първият с цветовете, после с Павел и накрая с гризлито. И просто нещо не сработи. Имам чувството, че ако също нещо беше случило първата седмица, абсолютно никакъв шанс нямаше да падна. В смисъл, поне една от трите битки със сигурност щях да така. Но са на мене така ми се наредиха нещата. Това ми беше и първа елиминационна тази трасето, нали, срещу гризлито. И определено за първа елиминационна е хубаво да имаш малко по-слаб бичък, така, съперник. Така е, да. За да загрееш, за да осъзнаеш някои неща, които ще ти помогат за напред. Ще си поговорим след малко, малко да. Повече за тази битка. Искам да те върна, още докато сме на темата с така вътреплеменните ви настроения. Силвия беше наистина така един провокатор във вашето племе. Имаше доста упреци от мъжката част към нея, че е малко въртилопашка, че прави едни провокации към вас чисто като жена, че се опитва да ви провокира и по този начин да спечелва вас като съюзници, макар че по-скоро май това и се върна като бумеранг. По-в негативен аспект се прие, отколкото да й помогне тази женска хитрост. Но пък вие с Радо много успяхте да се сближите. Ние го видяхме, освен вече към края на твоето участие, видяхме го и с момента, в който ти спечели едно предимство, което като един така много добър и мил жест отправи към него с това да види своите деца, близките си, да ги чуе и да му повлияе така много зареждащо. Този ход от твоя страна така чист ли беше и наистина искрено, чисто приятелски към него или беше и стратегически за това да му покажеш, че вие всъщност играете заедно и ще се подкрепяте? Ами, ние в този момент вече знаехме, че се подкрепяме така, въпреки, че имаше разни там моменти, но все пак нямаше нужда да му взимам това предимство, за да като някакъв жест, с който го спечеля на моя страна. Той Радо беше и повече срещу другите, така че така или иначе си бяхме заедно. Така че не, беше на момента просто прецених, че това е по-доброто нещо, защото чисто като сравна опциите, знаех, че това много, ще е много готино за него, много ще го зареди и ще му повлияе супер положително. И в тази обстановка, която се намирахме, се отдадох, нали, на това желание да му помогна по този начин. Другата опция не ми хареса достатъчно, че да се замисля дали да я взема, защото все пак не беше чак такова. Този печат очевидно ще ми свърши работа, нали? Очевидно и гроша щяха, но аз пак така не съм мислил по никакъв начин, че преди топ 8 нещо ще ми трябва, каквото и да е. И затова това за капитанството ми стори излишно. Да не говорим, че то дори не само за Радо, за самото цялото племе да взема на трета седмица лично предимство, щеше да е малко така черна точка, което щеше да попречи да стана пак капитан, защото отивайки на капитанската битка, ние бяхме четирима в нашата коалиция, т.е. ние щяхме да си сменяме капитанството. Естествено, то май точно на следващия ден или още на същия ли беше, не знам, Поле дойде, но аз на момента нямаш как да знам това. И прецених да си направя едно така един готин подарък към Радо, просто на цената на 50 гроша, ефективно в моята глава. Любопитно ми е сега да ми разкажеш, споменавайки Поли, тя след като дойде, с Радо започнахте да обсъждате едни неща там по обработката на Поли, но те откъде идват? Имаш ли ти искрена симпатия към нея? И виждаш ли някаква възможност за развитие на някакви отношения между вас или беше чисто стратегически да си прикоткате някоя дама от женската коалиция, за да ви е в плюс?
Това всичко дойде от желанието на Радо за сватосване, което му идва отвътре явно, защото все пак аз бях единствения без гадже или жена в племето. И той автоматично ме шипваше с всяко едно момиче. Спрягаше ме с всяко едно момиче, което съществуваше в формата. Даже далеч не започна с Поли, просто това беше първото излъчено. На мен още тогава ми беше ясно, че Вики по-скоро мога подаде, отколкото Поли на... Не на такова, нали, но за придърпване към нашата коалиция. Но естествено, пробвахме и... Не бих казал, че с това нещо сме пробвали, но имахме идея да пробваме да дръпнем и нея. Да, естествено. То вече как излезна е съвсем друг въпрос. Аз не мисля, че нещо чак толкова скандално излезна. То не е излезнало просто, скандално. Просто ние не можахме като зрители да разберем дали от теб всъщност дойде това. Имаше ли някаква симпатия и емоция от твоя страна или... Не, не бих казал, че има някаква специална. Просто чисто първично, естествено, влиза хубаво момиче. Нормално да се огледаме. Но сега Радо определено беше основната движеща сила в това решение. Добре. И защо? Имаше един момент, в който женската коалиция сякаш така малко се беше разклатила. Не можеха много да се разберат помежду си. В този момент пък ти изглеждаше още по-близък с Вики. Защо не можахте да си наредите картите и да издърпате Вики към вас? Как успяха да ви надхитрят? Аз не мога да разбера. Имаше така потенциално, изглеждаше, че можете да я развалите, за да няма такъв трагичен развой за вас. Така изглеждаше, да. Проблема е, че Вики беше много... Тоест, тя си беше наумила, че е страшно неморално да се обърне срещу тях. Първо, защото да се подкрепят жените, си е доста така популярна и вече сме я виждали няколко поредни години така тема и посока, в която хората се отправят. Второ, защото тя явно си е била дала някакви обещания с тях. Впоследствие го виждаме как играят заедно. Защо не стана? Явно тя просто не успя да прескочи тази бариера. Плюс това, може би това, което си мисля, че тя се притесняваше, че ако тя дойде при нас, ще е първата мишена, защото ако знае, че ще има един номиниран, една номинирана момиче от нас, веднага те ще трябва да си изберат противник и най-вероятно от нас четиримата ще изберат нея. Това най-вероятно е била идеята в главата. Проблема беше, че нямаше втори човек, който да дойде с нея, защото Анджи и Силвия бяха много близки, нямаше да се разделят. Поли беше много твърдо заявила, че иска да играе женска жените. Женска коалиция и, да. И до там. И го показваше дори доста, защото не всичко е излъчено, но съвсем така отявлено си казваше, че жените трябва напред да върват и така и така. И затова така се получи. Иначе абсолютно толкова възможно беше да дръпнем Вики с човека Хикс. Примерно, ако Мирена беше останала, съм на доста сериозен процент сигурен, че Вики може би ще да мине към нас, за да избегне това, нали, да. Но това са само някакви... Имаше още един поворотен момент във вашето племе, когато трябваше да изпратите един от вас в друго племе. Аз не можах да разбера защо вие не се задържахте като племе и не изпратихте човека, който е новопостъпил при вас и не върнахте Пелипенко там, откъдето е дошла, или в случая в другото племе. Ами стана така с Калоян. Аз лично много се очудих, гледайки го. Имах някаква надежда, че може би момичетата в този момент, нали, оригиналните силни, ще се вразумят и ще гласуват и те за Пелипенко, но виждайки, че всичко тръгва в посока Силвия. Нямаше никакъв шанс директно. Просто аз на момента за това доста мислих. Защото от мен започна вълта. Да, защо не посочи Пелипенко? Аз много се изненадах, че... Защото нямаше да стане. Аз просто знаех, че очевидно решаващия глас ще да е Вики. Това беше горе-долу ясно. И... Мисъл, не знам. Евентуално супер-супер малък вариант Силвия и Анджели бяха гласували те за Поли, но не, абсолютно невъзможно беше това. И затова си помислих към кой един само Вики може да се обърне и да каже
нали, той да си тръгне вместо примерно мен, Као, Ян или Радо. И това ми се стори, че е Силвия, защото все пак имаха някаква връжда. Мога на 100% да гарантирам, че ако бях посочил Поли, развоя ще е абсолютно същия. Просто защото ние имаме 3 гласа, очевидно. Трябва още един човек да гласува. Поли няма гласува за себе си. Силвия и Анджи. Вики със сигурност нямаше гласува за нея, защото те се сближиха доста. Те бяха и в една стая. Ясно ми беше, че там няма как да мръдне решението и остана само Анджи и Силвия гласуват за нея, което пак беше... Те се вкарват си автогол. Ако имахме повече време да го обсъдим, да видим настроената, може би ще да стане. Аз дори се чувах дали не казваш себе си, вече не знам, всичките ми неща ми яха през главата. Просто не видях как ще се реши този проблем. Тогава тотално ви обезсилиха вас като мъжка коалиция и дойде момента, в който бяхте вече двамата нарочени нон-стоп за елиминации. Другото, което искам да изкоментираме с теб е капитанството на Анджи и момента, в който тя, връщайки се от битка, заяви, че иска да поеме отговорност над случилото се, загубата на племето и да си понесе последствията тя като капитан. И момента, в който пък обърна палачинката и рязко реши, че няма да ги поема сега, няма да се прави на герой. Да. Как, всъщност ние видяхме, че така с Радо не го приехте много добре, а не го приехте добре от гледна точка да си, че видяхте някаква надежда да не се изправят един срещу друг или чисто морално така се опитахте да я... Айде, от Радо, да, той се опита да я получи по някакъв начин, да й каже, че като няма да прави това, което казва, по-добре да не го казва, но да. Той беше много афектиран. Беше. И аз бях, защото, в смисъл, аз още когато тя го каза, ми стана тъпо, защото аз знаех, че тя няма да го направи. То беше толкова ясно. А защо го каза? Наистина не знам защо го каза. Значи, дали... Естествено, ако я питаме сега, тя ще каже, че наистина си го е мислила в момента и че искала да излезне. Такова. И другите се разобедили, нещо такова. Но аз не виждам... Изиграл си играта по някакъв начин, поставя се в по-добра позиция. Защо да се предлагаш така? Просто за някаква... Нещо, което аз си мисля, като обяснение, че тя не беше сметнала нещата. И защото тя каза нещо от сорта на аз, ако ми дадете възможност, бих искала да излезна да си изкупа греховете, каквото иде. Да. Тя според мен си мислеше, че може би на момента си е помислила, че има достатъчно гласове, така че тя да не трябва да прави решението. И аз точно на момента и направих забележката, не знам дали беше изучено или не, казах, ти няма какво ти даваме възможност, то от теб ще зависи, защото очевидно ще има 2-2-3 гласа, понеже са общо 7 гласа в този момент. И според мен това е било грешката и тя си е мислила, че просто техните гласове ще стигнат, за да е ясно, че ние двамата ще ходим. И примерно, ние като и дадем двата гласа, едва ли не са и дали племето, ние гласува достатъчно. Тоест, ни е дало възможността да се представи. Това ми беше моето обяснение в главата ми, което оправдава това решение. Това е единственото, което имам като... Точно в този епизод, това, което аз успях да доловя от Вики, е, че всъщност тя до някаква степен и допадна тази идея и сякаш видях в нейните думи и в поведението и така едно спокойствие от гледна точка на това, че има някакъв шанс да не ви изпращат вас двамата, защото тя ти симпатизираше и по-скоро би подкрепила да се изпрати Анджела, след като тя сама го пожелава. Но след това явно доста са си поговорили четирите, да. А и видяхме и синхрон така много силен от Силвия, в който тя беше доста разгневена от предложението на Анджи и явно и е наляла акъл. Със сигурност. Насаме. Той дори не насаме, ние го виждахме, докато примерно ядяхме в това, те си говориха отвънка. Абсолютно ясно беше, не го позволиха.
правилно, реално от тяхна страна, аз просто все още не мога да си обясня защо го казах това. Може би, кой знае как ще се подредят нещата. Всичко, буквално всяко едно малко отклонение от тази линия на събитията, може да промени тотално нещата и изобщо не си говорим с тебе. Да. Но, сега какво да се прави? Да. Яд ме хвана. Яд ме хвана и сега чисто хронологично отиваме към точно елиминационната битка, виждайки вашите, т.е. знаеки кои ще бъдат вашите съперници, аз си помислих, че и двамата с Радо имате възможност и че имате възможност да отстраните точно Павел. Да. Предвид неговото телесно състояние, чисто физически, може би шансовете ви на по-силова битка бяха по-големи, отколкото тези на Павел. Но пък ви изненадаха с битка. Да. Изненадаха ви, че няма да се така... Всеки за себе си. Да, да е всеки за себе си. Защо ти не дръпна Павел, падайки от тези... Пекове, да, да. От пръчки. Падайки от пръчките, защо не го дръпна със себе си? И другото, което е преди да ми кажеш това, първо да ми разкажеш за самия старт на играта. Защо започна така агресивно и настъпателно към... Не бих казал, че започнах агресивно. Просто Павел така го изкара, аз наистина нямаше откъде да мина и съм стъпил на болния му крак, който аз няма откъде да знам, че е болен, естествено. И дори бих казал, че доста учтиво така преминах, казах му, нали, стъп, нали, извинявай, извиних му се веднага след като той там изохка и просто нямаше откъде да знам, че това се случи. Той го прие по този начин или по-скоро го прие като някакво оправдание да почне да играе грубо, защото той мисля, че го каза и на синхрон, той знае, че на следваща битка няма никакъв шанс срещу който иде, на каквато иде битка. На него това му беше... най-правилният ход. Просто да устиска възможно най-дълго и да се опита да те надхитри, защото той си беше пътник след това. Mm-hmm. Но аз го казвам агресивно, гледна точка на фона на играта между Радо и Гризлито. Те играеха се едно, бяха от едно племе, играеха просто отборно. Да, наистина, не знам, аз нямах такова намерение. Ние дори докато се настроявахме на спавката си, говорихме съвсем така приятелски. После обаче, като се качихме, явно дали е станало някакво недоразбирателство, дали той просто е имал идея да играе така. Аз определено нямах никакъв проблем да държим чисто на сила, кой ще издържи повече на тия пръчки, защото знаех, че ще спечеля по този начин. Обаче, така се разви играта и просто направи грешка, защото аз го пуснах да мине между мен и дъската, когато ме бутна. Нали, не е минал някакси случайно. Аз си го държах. И той по-хитро така почна и го, абе, виж сега, трябва да стигна някакси, няма как, трябва да продължим играта. И аз го пуснах с идеята, че човек, който казва това нещо, няма да ме бутне, нали? Очевидно сгреших и той се ме бутна така с коляно и гръб и какво ли още не. Защо не го дръпнах? Наистина не знам. В смисъл, идеята ми на мен беше да го дръпна, ако нещо се случва. Аз си го имах в главата това, че принципно не ми се излиза с някой друг. Обаче, може би първо, не знам, не ми се правиш така... Някакси не ми стори готино да направя това. Не знам защо. Да, но това е игра, така крайна е, сметка. Така е. Но мене не ме беше и страх, ако трябва да се съм честен от Гризлито. Аз мислях, че той има и още 100 гроша. Той се оказа, че ги беше изхарчил. И дори не бях толкова разочарован от развоя на събитията, докато не видях битката, с която ще трябва да играя срещу него. Просто quick time decision беше грешен в случая. Определено, да. Много... Абе, би го казала нелепо отпадане, защото в крайна сметка целта оправдава средствата. Можеше да си дръпнеш Павел и сякаш да имаше малко по-различен развой това и в момента ти да си в изолатора. Какво мислиш за изолатора? Като гледаш това, ако бях на място на Павел, най-вероятно нямаше съм в изолатора. Не знам как ще се развият нещата. Изолатора е интересна концепция. Би ли бил част от изолатора, ако беше предложен, веднага щях да стана част, разбира се, да. Всъщност, той изолатор е така неприятно като
концепция и пребиваването е много неприятно, но пък имаш доста така сериозна възможност да се върнеш в играта и то на един много преден етап. Като имайки преди, че е по-вероятно да отпадат по-слабите участници, ще имаш по-приятен път към финала, може би. Да. Кой знае. Сега ще видим как ще се стъкат обстоятелствата, но изобщо не е чак толкова лош стратегически място, така, въпреки че е ужасно като изтезание. Но в крайна сметка, ето целта оправдава средствата. Ако искаш да ходиш на финал, ще трябва да гладуваш и да седиш в тясно пространство. Абсолютно, да. А сега като гледаш отстрани, очакваше ли пък Радо да попадне там? И всъщност, как анализираш ти нещата, как се стигна до това женската коалиция да направи Радо капитан? Ами то просто вече им излизаха сметките и с него капитан и без него. Той първата седмица, която не беше капитан, го прие с недоволство. И съвсем логично, нали, беше да го направят капитан, имайки предвид, че те се и притесняват от разни неща. Елиминация, както се оказа, явно с право. Така че го виждам съвсем логично. Не очаквах той да отпадне, със сигурност. Но всеки, в смисъл, всяка битка е... Това, че си фаворит срещу някой, например, не значи, че ще го биеш. Абсолютно винаги. Просто но пък се вижда и че женската коалиция трупа доста самочувствие и увереност. И те, сякаш на моменти даже си мислят, че се самозабравят, защото те ако станат изцяло без мъже, аз не мисля, че ще издържат много. Те в игрите, всъщност, особено сега последните два епизода, които гледахме, и предвид това, че Калоян непрекъснато сега той е в позицията на Радо, и на нон-стоп им мърмори как те са си загубили мъжете, как те са си виновни да са на това дередже в момента. Сякаш в неговите думи повече се вслушват, отколкото в тези на Радо, когато Радо им го говореше. Макар че Радо, те повече го смятаха като дразнител и като човек, който иска да ги провокира. А сега може би се случва с натрупване вече и след като и от Калоян го има това. Но Анджи се обърна и каза, ние като си правим битките, като ги взимаме, няма никакъв проблем, всичко е точно. Когато паднем, жените са виновни. Ами, натрупаха самочувствие, определено, но не бих казал, че са натрупали особено самочувствие за битките. Те просто са обстоятелствено самочувствие за това къде се, дали в каква позиция се намират. Вече сега, защо са виновни жените? Реално, те не са взимали прекалено много битки, откакто са почти без мъже, че да кажем. И те повечето бяха с някакви микяи, като не успя да нареди руля там колко часове, часи, нещо, 40 минути или нещо. Примерно, да. Сега това не бих казал, че е взета битка. Естествено, нормално да има малко изоставане, обрати нещо такова, обаче тази битка е била абсолютно обречена и някои други... Аз не казвам, че жените са слаби по никакъв начин. Те са силни. Просто баланса в едно племе е важен. Хубаво. Ето, дори се видя пак в битката с дърпането, например. И в такъв тип битка се вижда как всъщност и в другото племе няма такъв баланс, например. Да. Защото те в този случай имаха много малко, мисля, жените им бяха много слаби. Съответно, като трябва да се излиза толкова много пъти, нали, това е минус отново. Така че просто баланса е важен. Не случайно племената почват по този начин, 4-4. Да. За да има баланс и да могат да се покриват различните компоненти по такъв начин. Те с миналия сезон доста добре ни показаха, че баланса наистина е важен и мъжко племе без така женско присъствие не може. И цяло женско племе просто е обречено. Да. Ти имаш и късмета всъщност да не мизерстваш много, така да се каже в играта. И не знам доколко ще можеш да ми посочиш кой е най-всъщност трудният ти момент в игрите. Да. Определено отпадането, но освен него, нали, трябва да кажа нещо друго. Първата вечер на блато ми беше ужасна, защото беше и
Тоест, тотално не бях така свикнал на тия обстоятелства. Вече, примерно, когато идвахме на плажа, не ми беше толкова зле, защото се бях потопил вече 3 седмици в играта и сега резиденция, стопанство, такова, приех го, но първата вечер от хотела в блатото беше шок, сериозен. Но пък аз мисля, че поне за вас това беше така най-добре на този етап да ви се случи, наядени, да, пресни все още, да попаднете там и толкова много глада да не ви умори. Да, определено. Имахме си резерви, които изразходвахме на битката, за да се спасим от там. Така че в добър момент се случи. Нямах наистина много, много мизерстване. Това дори е до някакъв минус, защото не съм го изживял чак толкова много. Въпреки, че това плажа една седмица и след това стопанството си бяха тегавички, но ето сега, примерно някой като Радо, който ще е минал и през изолатора за хикс седмици, или пък сините, които направиха плащ след плащ няколко пъти, си имат и друго усещане. Може би, да. Може би за напред някой път ще го усетя аз. А кой ти е най-яркия спомен и нещо, което ще помниш винаги? Определено първите две битки с първо оранжеви и после вече за блатото. Това бяха най-готините битки. Може би защото са и в началото тотално различно нещо, но и залога беше много голям. Адреналина беше много голям. И просто самата емоция на финала беше уникална. На двата финала. Това ще го помня винаги. Всичко ще помня винаги. И отпадане ще го помня винаги. Даже това със сигурност най-много ще го помня. Най-ярката емоция беше. Просто беше негативна. Ти просто не искаше да повярваш, че това е края. Да. Имам чувството, че се надяваше и така дори ходи, тръгвайки си бавно от арената, че ще ти викнат, върни се, приготвили сме ти, изненада. Надявах се на нещо такова, да. Всичко ми мина през главата. Затова даже, аз не знам, аз в началото, като свърши битката, просто не викам си, добре, сега свърши битка, се прибирам, ще такова, следващия ден пак. И вече Ралица, като там казвам нещо, приключи твоята звезда залеза, вече е тогава. Си каза, това е. Това е. Няма втори шанс. Mm-hmm. Кой е твой фаворит за спечелване на формата? Ми двама са Калян и Радо. Това са ми не само защото бяха по-близки, те физически са страшно подготвени, не само физически, нали. Генерално са много подготвени и много ще се радвам да спечелят, защото и са така стойностни, готини. Хора, които заслужават победата. Не казвам, че има някой, който път толкова да няма заслужава, просто ако трябва така да ги сравнявам, бих казал, че те са едни от най-достойните, като чисто човешки. А нека да обсъдим и играта на Добрин и Мартин. На този тандем, който диктува случващото се в племето на храбрите. Какво е твоето мнение за тяхната игра? За мен лично те са така... Много добре си играят играта. Силни са и на арената ги виждаме. И чисто в племето от гледна точка на стратегии. Но много подмолно някакси. Аз не одобрявам тяхната игра. Признавам си. И особено с тези... саботажи, огоявания и всички тези неща малко ми идват в повече на моменти. Да, ами значи, първо, много добре стратегически, идеално си играят и много мислят, и много... Тоест, играят играта на пълния потенциал. Определено. Също и добре им се нареди. Така, събраха се заедно, намериха се един друг. Имаха си и късмет. Имаха късмет, имаха шанс. Естествено. Това не е, нали, аз лично надали бих играл по този начин, но това не значи, че това е лошо. Просто докато си вътре, усещаш нещата по малко по-различен начин и аз лично също си мислех, че бих играл на макс. Абсолютно всичко бих направил така някакви обръщания, да се обърна също, такова да ми... просто за да ми е по-удобно. Но вътре като си някакси има някакви морални бариери, които те спират. Дали са, защото не казвам, че защото съм и чак толкова добър човек, дали не са, защото си мисля как ще излеза навънка, някакви такива неща, но пък те си играят на макс и са,
не мога да им кажа нищо накриво, защото им се получава очевидно. Да. Може би, сега примерно при Мартово ми прави впечатление, че той много по-малко така хлъзгава и подмолна щеж да му е играта, ако той не правиш такива коментари в тази насока. Да. Защото може би да. Той дори самите неща, които прави, не са нещо толкова пък лошо да е направи. Обаче той като и коментира по този начин, малко принизявайки другите, затова се получава и този допълнителен ефект. А и може би разчита на непрекъснатата му усмивка и на симпатиите, които очевидно има от другите. И тази визия така на Хари Потър и на добрия герой. Минава между капките все още. Не знам, може играта да се обърне срещу него в някакъв момент. Видяхме, че Димитър се опитваше да круи някакъв тип такива неща от блатото, но пък да. Го издадоха на неведнъж. Му се объркаха плановете доста. Така е, но пък Димитър за мен стратегически се справи много добре, защото той при да. Него наистина беше... Всичко беше строго обмислено. И той си даваше шанса, защото докато приема Мартин и Добрин, ако не го направят това нещо, ще има съвет. После първа битка, втора битка, така. Да. За Димитър със съвет можеше да приключи нещата неведнъж. И той така се справи. Сега това не успя да се спаси, но си даде възможно най-много шансове. Така че аз за неговата игра ми хареса така как я направи. Защото мен ми се струваше обречен, абсолютно обречен, два от пътите. Така там, е. Поне веднъж със сигурност, там да. С Мириана вече. С кого си остана така по-близък след предаването? С кого се виждаш до ден днешен? Ами с доста хора се виждам. Най-близки са ми очевидно Радо и Калян, нали, ако не е станало ясно до сега. Но не само, в смисъл с много хора се виждам. Аз по принцип не съм човека, който много търси хората да се видят. По-скоро очаквам някой нещо да организира вече и да ми пише им извънне. Така че който ми пише им извънне, винаги откликвам. Има доста интересни хора. Повечето от племето ми съм в добри отношения и се виждаме. Няма някой, с който да не искам да се виждам изобщо. Нямам никакъв проблем да се вижда всеки. Изпревари следващия ми въпрос. Да, няма такива хора. Естествено, има някой, с който просто дори не съм си, почти не съм си комуникирал и съответно нямам някакво такова неистово желание да излезам, да им пиша такова. Просто каквото дойде. Аз имам страшно много, смисъл, моят кръг, с който се виждам, излизам доста широк и нямам чак толкова време, че да търся аз първата крачка да правя, но пък гледам да го правя повече, защото е хубаво. Така ми, така е. Така ми направиха забележка хора. Градивна забележка, да. Абсолютно да. С други герои от други сезони имаш ли така контакти, приятелства? Доста герои. Ами като герои в... Не, герои, да. В филм сте си. Да. Имам си... Един измислен свят. Много хора от минулите сезони реално ми писаха за да изразят подкрепа и да ми дадат някакъв съвет как те са приели нещата, как аз мога да ги приема по-леко, за което им благодаря доста. Доста се радвам за това. Вече засичаме се по разни събития и такива неща и ми е приятно да се виждам с тях. Сега, примерно, ето Гого е в чужбина, но чакам да се видя с него, той би трябвало скоро да се връща. Така че радвам се, че да, този социален, т.е. това реалити разшири моя кръг от хора с един изцяло нов, нова група, хората от Игри на волята. Да. И сега на къде? Мислил ли си така да се възползваш от изявата си в този реалити формат, така да грабнеш все още неотминалата вълна на интерес към теб, да се развиваш повече в социалните мрежи, да станеш инфлуенсър, така модерното в днешно време? Мислил съм всичко. Ако трябва да съм честен, ми е много трудно да стана инфлуенсър. Просто това изисква доста усилия и някой път изисква да свалиш така някой предразсъдъци, да махнеш от главата си, защото аз всеки път, когато
първо знам, че трябва да, за да станеш такова нещо и да се насочиш в тази сфера, трябва да създаваш много съдържание, каквото и да е. Аз преди всяко съдържание, което създавам, си казвам, оф, това какво е много умно, сега то, като го ви какво ще помисли, онък, като ви какво ще помисли. И някакси за това ми е много трудно, но искам не толкова за да правя някакви, нали, реклами и пари от това, а просто така да си, да пробвам да видя докъде мога да развия с такива непрекалени усилия, колкото мога, нали, каквото постам, каквото мисля, че ще е интересно на хората наистина и каквото мен си ми харесва. Така че в тази насока, да, бих гледал да се възползвам. И най-вече да се възползвам, за да насоча хората към нещата, които аз създавам, които са две, за сега вече две. Първото е една школа по математика, която направихме с един мой приятел за деца от всякакви възрасти. Която определено виждам, че имаше сериозен наплив от хора, точно поради Игри на волята и моето участие. Като сега това няма да спира нашия штурм, защото сега примерно е спряло вече, нали, отминало. Нали, предаването ще свърши, ще отмине тази вълна. Ние си продължаваме на макс, защото каузата ми ще е хубава и е готина и е нещо, което има не само полза за мен. Но... А как всъщност се казва школата? Школата се казва Algo School, в Instagram, в Facebook, в там насякъде е възможно, и в сайта Algo School също, така че който има интерес, може да разгледа. Имаме постоянно, започват нови групи. А единствено присъствено ли е? Има и онлайн уроци. Да, това е много важно да се каже, защото да, хората от цяла страна гледат. Имаме и онлайн уроци, правим индивидуални, дори и групови онлайн. Ако, така, са, питам от гледна точка на това, че моя племенник е на 7, сега е първи клас, но още от 4 годишен смята. Много ходи по състезания и математиката страшно много му се отдава, но тъй като аз съм от морето. Съответно, той не е тук в София. Да. И би ми било така любопитно, пък и ако той изяви желание, тъй като това е мое любимото, математиката, поне на този етап. И затова питам, пък и предполагам, има много хора, които... Да, имаме онлайн уроци. Всеки може да се свърже с нас, за да пита, защото те се правят по техния график, разбира се, колкото може по-удобно за тях. Който проявява интерес, телефон, има и в мой инстаграм, и във всеки един инстаграм, фейсбук, все някой ще отговори. Така че да, това ни е и съвсем скоро ще обявим и нещо друго. Отново, което мисля, че ще е полезно на хората, под един друг начин, вече малко по-в със спортна насоченост и чисто така здравословна насоченост, но това ще го запазя в тайна още малко. Добре. И сега, като за финал, да направиш едно обращение към следващите кандидати за участие в Игри на волята. Някакви съвети, нещо, което ти си искал, но не си успял да направиш. Да, към камерата или към теб? Към камерата. Към камерата, по-добре. Аз за сега... За сега не си тръгнал. Не съм. Добре. А първо, преди това да ми кажеш, обмислял ли си друго участие в друг тип формат? Ето сега Big Brother се върна на екран. Единственото, което мислям, т.е. не че съм анти всичко друго, но това, което ми в главата естествено е All Stars. Защото мисля, че тази игра не я доиграх до там, че да мога да се прехвърля на някаква друга. Така че това ми е в главата. Big Brother, при мен никога не ми е било толкова зор да бъда реалити звезда. Да. По-скоро мен ми е приятна тази състезателна и спортна обстановка. Не само спортна, но, нали, това е основата все пак на Игри на волята. Докато другите реалитита не са ми чак толкова. Въпреки че сега, примерно, ако е по-артистична насоченост, бих се пробвал. Забавно ми е било. Типа, естествено, не мога да пея, нали, това е малко шумито. Да, разбрахте. Но ето, Dancing Stars, какво друго има, не знам. Да готва, все тая, да, всички тия неща са ми... Не са определено нещо, което съм мислил, но All Stars, повярвам и доста често така. Значи да те очакваме в следващия сезон на кастинг битка. Ами,
Надявам се, очаквайте ме, пък вече и това зависи повече от някои други хора, не точно така от мен, е, да. Но желанието го има от моята страна. Тренирам, за да бъда готов за тази битка, ако ме викнат, нали, ако си готов, няма нужда да се подготвяш. Mm-hmm. Това е така, преведено от английски една мъдрост. Вече да. И ето мога така да направя добре да прелея към моето обръщение тук. Обръщението, да. За всеки, който иска да... всеки, който иска да участва, да си се подготвя, то момента ще дойде, мога да не от първия път, моя история да не е, ама ако си на макс, нали, постоянно си тренираш и се подготвяш, със сигурност ще станат нещата, то това е за всяко едно нещо, аз съм го забелязал. Нали, като почнеш едно нещо и положиш усилията, те нещата се нареждат. Не е дори... Не говорят дори за някакви там манифест, съдба и такива неща, просто нещата се нареждат само себе си. Така че да се подготвят здраво, да се пробват, не е страшно. В никакъв случай страшно е да отпаднеш като мене, но иначе няма от какво се притеснявате. И да. И ако сте мъже, внимавайте с женската коалиция. Ако сте жени, ето видяхте, работи, давайте. Бленуват го този женски финал от много време, за да видим дали някога ще се случи. Благодаря ти много за гостуването, за отделеното време. Благодаря. Успех ти пожелавам с всичко. И последно, само още веднъж да кажеш, сега спомена, че в неделя ще има някакво организирано събитие. Ето за хората, които гледат, интересуват се, вълнуват се, харесват теб, харесват и Димитър като участник. Да им кажеш къде могат да дойдат и да се включат в... В неделя, 17 октомври е това. От 12 часа в София ще се състои състезанието. Олимпиада активни днес се нарича. Интересно ще има много отбори, по 4 човека ми ще са отборите. 10 отбора ще има, ще сме много участници от игрите и от миналите сезони, като ментори, като участници в игрите. Така че, който иска, може да се включи. Може да види повече в Instagram страницата на хората. Ако влезнете, се ще го намерите по някакъв начин. Благотворителна е каузата, така че има и едно и друга причина се включите, просто за да помогнете за изграждането, мисля, че на инвалидни рампи. Сега ще излъжат точно къде и как, но като цяло за в полза на деца в неравностойно положение. Супер! Още веднъж ти благодаря много. Ясните. Успех и се надяваме да те видим в All Stars. Мерси! The Voice Cast с Мари Никол.